Здравейте! Тази вечер в Институт Cervantes София в кръжока Испанската кухня, традиция и авангард ще представим молекулярната кухня, тъй като нейн баща е испанецът Ферран Адриа. Той заедно с ресторанта си Ел Були е истински революционер в кулинарията и тази вечер ще изпълним на негова рецепта и това са перлички от балсамов оцет. За да изпълним рецептата ни трябва зехтин, който е престоял половин час в хладилник, 100 мл балсамов оцет, 1 грам агар-агар. Смесваме балсамовия оцет с 1 грам агар-агар. Разбъркваме добре. Поставяме на котлона и изчакваме сместа да кипне, тъй като водораслото агар-агар започва да действа, след като се достигне температура на кипене. Напълваме една спринцовка с горещата течност на балсамовия оцет. Капваме в зехтина. Stand on that pedestal, meant for the dance of the gypsy again.